Стягайте коланите, хващайте малдамите, по две, по три, чак до зори, дай завърти, завърти. Вдигайте ръцете горе, ключеци да играем. Всички манекенки Сан Антони Пенки. Не бъди надута, дай си фейсбука. Завърти колана, минути за реклама, поза ще те хвана, а каква мадама, дай, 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 о, бейби. Дай, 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 о, бейби. И от милинеца за всички маняци. Изпрати ми майко, 7-8 лева, да си купя майко, една бутилка ракия, за да се напия, мъката да скрия, ох, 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 майко. Thank you.